Днес православната църква почита празника Преображение Господне, като спомен за небесната слава и мощ на Спасителя. Според легендата на този ден Исус Христос доказва на учениците си Петър, Яков и Йоан своя божествен происход. Когато Исус Христос проповядвал сред хората, мнозина проявили съмнение в неговата божествена същност. Дори сред учениците му имало такива, които трудно приемали учението му за смирение и за поемане на страданията в името на Бога, за преходността на земната слава и за вечността на небесния живот. За да укрепи вярата на учениците, Исус се изкачил заедно с тримата свои ученици – Петър, Яков и Йоан на Таворската планина. След вглъбена молитва Исус изведнъж се преобразил лицето и дрехите му светнали с ослепителна светлина. До него стоели библейските пророци – Моисей и Илия. Чул се глас от небето, който посочил Исус като Божий син. На днешния ден вярващите се причистяват след петдневен пост, като в чест на празника се позволява риба. В литургията на българските православни храмове се прибавя специално молитвено песнопение за освещаване на гроздето. Това е денят, в който се бере първото грозде и се раздава на близки и съседи, след като се благослови с молитва и се прикади от свещника в църквата. Вярва се, че в нощта срещу преображение също, както и на богоявление, в небето се отваря Божията врата и сам Господ се показва на нея. Само праведният може да види тази врата и каквото си поиска в този миг Господ ще му даде. Затова през нощта майките държат децата си будни, карат ги да гледат към небето, да не видят когато се отворят небесните порти, да да се помолят за голямо богатство и късмет. Според народните вярвания, от преображение Господне, лятото се пречупва и времето се преобръща, върви към есента и студа. Времето се преобразява, дните и нощите застудяват, а водите в изворите и реките изтиват и вече не стават за къпане.